За всички, аз съм Лао Таня БГ и като видяхте отдолу под заглавието на клипа, това е училище. Чудите се защо ще говоря за училище? Не защото, общо това е така в момента говорената тема. И сега ще обясня някои неща, които според мен са така и ако сте под клипа, напишете вашите отзиви. Че когато някой ваш приятел ще говорите, но се иска да избяга от вас. Мислите ли, че когато говорите с някой ваш учител по някакъв предмет и веднъж нещо се променя, в смисъл, говорите по темата, която учите, и изведнъж той като обяснява малко да е странно, че доста дълго задържате. И не на последно място. Не ви се струва странно половината от горен курс, смисъл, защото аз не учиш още, но половината от по-горните класове, които аз съм 8 клас, всички други 9 да говоря клас, чето включително 9 клас, ходят при психологка. Не е странно, че 8 клас се води по психоложка, а всички други ходят по психолог. Това много сега ще говоря на въпросите. Първо, да, малко е странно, че на човек е ваш приятел, и се да избяга. Първо, той, защото е сигурно много интересно. Вас, сигурно, не знам. Учителите, когато говорите, не се предвете, че не ви интересува. Всъщност, когато говоря с една учителка от моята учителка, е много интересно. Даже почти всичко разбирам, макар че там още и още много подготовка, за да се сета всичко това да го знам. Всъщност не е странно човек да бъде при психолог, защото много деца, дори от класния клас ходят при психолозите. Тъй като в нашето училище имам психоложки, те са няколко, в смисъл май са две. И като например тя вика, че много често има от 9-ти клас, деца, които са търсенето съдействие. И да. Това вижда този клип. Също така, виждаме тази по-странна светлина в по-хубаво звучащ клип за сигурност. Това е защото си имам телефона и забравя. Абонент се и харесате клиповете. Това е единството, което си на вас.